Господине, как се казвате ви? Емил Петков се казвам, от Лон съм. Да. Преглеждал съм ви миналата година. Да, миналата година ме преглеждахте. Останах доволен и сега идвам наново да си направя една проверка. Какво лекувахме миналата година? Миналата година кръвно Да. и подагра. Подагра. Чувствам се добре, за краката няма никакви проблеми за сега. Да. Чисти просто за една проверка. Да. И ако има нещо, също време да се оправи. За дъщерята също идваха миналата година, тя не е с нас сега. Да. Имаше обилно кръвотечение, в смисъл цикъл е объркан. Да, цикъл И останахме доволни, за сега всичко е съвсем нормално. Нормално и при момиче. Съвсем нормално, да. И жената и тя имаше там Тя ще каже. проблеми, неки са. Да, с високо кръвно бях, нормализира се. Пак поддържам се с хапченцата, но не системно. Да. И най-много се радвам заради дъщерята, защото е на 24 години. Значи ходихме някъде от 17-18 сме тръгнали по болници, навсякъде, и по Козлодуй, по София. И просто не можаха да намерят причината. Но пък с вашите билки, просто сега детето си е съвсем нормално. Добре. И за майка ми също е от голямо значение да видят и да чуят хората. Високо кръвно възрастен човек, това значи от порядъка почти близо до 80 години. И от 200 и там 50 или там колко е, доста вече. И сега го поддържа 140, ето тук го държи на 80-90. Това е нормално. Да, пък да е било 200 и сега 140. Направо чудващо и по телефона, като си звоним, понеже не сме заедно. И супер, екстра. Добре, много ви благодаря. И ние се радваме много.